Какво би посъветвал 20 годишен, който има познания в видеоедитинга, но няма дългогодишен опит, иска се занимава с това и търси пътя си в живота? Ами, започни да фрилансваш като видеомонтажист. Видеомонтажа е едно от най-полезните умения, което може да имате в момента. И точно сега, такива хора като мене, които примерно се занимават пряко или косвено, без значение, с видеомонтаж последните 10 години, изведнъж започваме да изоставаме заради целия AI и всички нови технологии и всички нови апове и така нататък. Примерно, мене ще ми трябва няколко часа да вляза в час с капката и как се работи с капката, защото никой не съм го ползвал, примерно. Примерно всички темплейти в видеоедитинга улесняват много нещата. Но видеомонтажа преди всичко е креативен процес. Креативен процес, който изисква креативност, поглед, изобретателност.